за видео. Това вече е втора част и тук няма да е с тиктокски глас. Решила съм заедно с вас, без филтър, да ви показвам малко тъпа идеята. Но просто ми е скучно, няма какво да правя. Просто ще пробваме заедно всякакви гланцове. Имам шкаф пълен с червила гланцове, така че просто не ги ползвам, защото не ми трябват. Но не заради видеото ще си ги слагам и ще ги ползвам. Започваме, разбира се, с няма как без бъде бомба. Просто аз наистина много го исках и Йоанна като каже, че става на тези деца, които са били на рождения, и просто умрях от удоволствие. Само да кажа, че тези червила аз няма да ги рекламирам. Просто казвам как се е случило случката. Така че секунда. Без филтър ви обещах. Ето, наистина. Това купете си. Вижте, реално става. Не е хич зле. А сега нека заедно отидаме да вземем другите ми кланцове. Не мога да го спра. Хора, в момента носа купче на черно. Няма да показвам повече. Просто си имам още, освен толкова. Имам още повече, но не искам да слагам толкова много червила и кланцове, за да не ми стане нищо. Все пак. В момента си ги подещам, за това съм толкова тиха. Което не е правилно за мене. Но в момента аз съм взела 6. И нека и 6 да ги пробвам. Така първо да оближам първата и бомба. Просто това е за видеото, нито не се фукам, нито рекламира, нито нищо. Сега, нека да започнем с по-обикновеното, а именно гланца на Нивея. Това е с диня. С диня познавам аромата, мирисала съм го и преди. Нека си го слагаме. Чакай втора част, ако искаш да видиш и другите гланцови червила.